Стинов. Той заяви, че е получавал поръчка от Алексей Петров да убива Гриша Ганчев, че след това Гриша Ганчев ходил при президента да се разбират, че може би е замесен в взрива. Доказателства? Никакви доказателства, но трябва да се вярва така на неговите думи. Чакай сега да го чуем него. Да. Чакай сега да чуем, аз ще направим да много тя да ни дадат пълен запис. Някой има ли? Ето го сега. И чисто новата госпожа Колеж. Толкова се радвам, госпожо. Марш от тук. Моля? Марш от тук. Не мога да говоря с теб. Не желая да говоря. Защо бе? Толкова си красива и прекрасна. Какъв е проблема? Ти не си красив и прекрасен. Аз не съм, аз съм стар и грозен. Искам да говоря. Защо? Защо ми споменаваш името, като съм толкова грозен и така? Браво. И гърбът е прекрасен. Огледай, какво ще кажеш за това, което юнака каза? Извинявай. Добър ден. Значи, дали е юнак или не знам. Винаги, когато един човек се изпъчва и говори за такива хора, такива неща, смятам, че е юнак без ирония. Без ирония. Дали е верно или не е друг въпрос. Значи, тогава приемам, ако е без ирония. Без ирония, защото тук няма място за ирония. Прекалено са сериозни нещата. И аз така мисля. И са зловещи. Че нещата са зловещи, нещата са страшни. Те се казват. Според мен става въпрос за гледната точка на този човек, на Пламен Устинов. Той реагира по начина, който е избрал. Начинът е открит и познат и класически. Дава пресконференция. Това беше решено късно с нощи. Аз познавам този човек от снощи. И просто той се обърза за съдействие, тъй като няма буквално никакъв нулев опит в взаимодействие. Съжалявам, че аз за тая пресконференция разбрах преди 20 минути и едва сега идвам. Ще искам пълен запис, за да го излъчим пълен. В това ми казаха, че са звъняли. Бети ми обещаха специално, питах за че ще бъдете информирани, държах естествено да бъдете тук, както и с всички останали. Вярно е, че не е представил едно доказателство за твърдените си. Той говори от първо лице и аз казах следното и пред останалите колеги. До сега във всичките си пресконференции, не знам колко те станаха на брой, предполагам, че са доста, за десетки става въпрос, господин Алексей Петров не е предоставил нито едно доказателство. До сега. Обаче, за каквото и да е говорил, той не предоставя доказателство. Той казва, срещу мен е извършен терористичен акт. Какви са доказателствата? Няма такива. Свидетели има 10 човека, били имало свидетели. Ама тези свидетели може да кажат друго. Има и други свидетели. Кмета на галата потвърди. Той винаги изхожда от това. Моят анализ показва. Не, тук говорим за човека. Да. С него. Този израз предполага. Колко си направил с него? Ти колко си направил? Ами аз съм направил 1 и 3 години, за първи път от 3 години, на 22 септември съм извън болницата. Искаш да кажеш, че за 3 години веднъж си говорил с него от преди 3 години. Само, че 33 пъти поне си писал за него. Какви ли не бивалици? Един разговор съм имал с него и 3 години след това съм в болница. Искаш да кажеш, че той те приби? Или той нареди да те прибие? Аз казвам, че моя анализ показва, че той има връзка с това. Нормално ли е да пишеш за някой, каквото и да било, и да не говориш с него? Аз не давам днеска пресконференция. Не давам пресконференция. Много неща мога да кажа по въпроса, няма да ги кажа. Кога искаш? Ето, канете, кажи пожелай, кога да ги кажеш. Директно в ефира, кажи ми кога искаш да ги... Ще преценя, ще разговаряме сега. Теб ти е страх от мен ли? Ти мислиш, че ме е страх от тебе? За да ни приемеш... Да, мисля. Айде, предизвиквам те директно в ефира, кажи кога да сядаме. Ти мислиш, че ме е страх, а пък аз какво си мисля, няма да го споделя. Добре, не сподели го, докажи че не те е страх, кога идваш? Кога идваш в директно? Един единствен път до сега, Явор Дачков в едно предаване ме беше нарекал страхливец, за това, че аз съм бил прибит по този начин и съм се оказал в болници и след това... Съвсем други работи. Ето, канете, кажи ми. Докажи обратно, като дойдеш директно в ефира. Ама ти мислиш, че участието при тебе и разговор с тебе в Канал 3 означава смелост? В твой случай, да. В моя случай... Докажи го обратното. Не. Ти разсъждаваш много директно. Това може да... Не участието или участието може да означава и позиция.
Имай си позиции, имай позиции. Смелост. Не просто смелост. Може да означава. Че темата е тук, човек. Аз наистина, предполагам, знаеш, че вчера той беше 30-40, може би близо час в нашия ефир, директно. Говореше... По-късно аз не съм знал за това предаване. Няма значение. Съм го след това. Добре. Тук днес разбирам, че си казал че Алексей Петров е поръчал няколко убийства. Да. Какви доказателства имаш за това? Какви доказателства да имам? Аз съм свидетел. Аз исках... Затова исках Алексей Петров да бъде тук. Защото, нали, трябва да си говорим. Вие мислите ли... Алексей Петров му го поръчва на него. Кое да е доказателство? Може да се измисля. Може? Може? Защото той има черно на бяло, че са му предлагали 500 хиляди лева. Сега изведнъж казва, ама аз съм в особено състояние. Плашат, че ще отвлекат дъщеря ти. Защо не? Секунда, чакай малко. Огледай, извиняй. Не го питам. Кажи се, ето, както виждаш. Също аз сега ще кажа нещо. Логично ли е службите да ти предложат 500 хиляди лева и кога е правено това? Някога в историята на българските служби. На мен също не ми се струва логично. Само те питам. Аз те питам, окей. Аз съм за това. Човек... Не се смятам за смелчага. С хумор, ирония, огняне. Прояви смело. Добре, няма значение. Кажи ми, мен ме интересува. Какво доказателство можеш и какви доказателства имаш за това, че всичко това ти го е поръчвал Алексей? Поръчките, когато се дават на 4 очи, няма доказателство. Каква е гаранцията, че не лъжиш? Точно това е причината, поради която исках Алексей Петров да присъства. Защото да изясним нещата, как се е случило това. Къде е поръчано, къде е пред кой. Среща между двамата. Вчера... Публична, защото той не иска да се... Вчера му предложих, ако не знаеш. Аз знам. Да, и той затвори телефона. Кой? Алексей. Защо? Не знам, ще го питам пак. Айде тогава. Прекрасно. Това е прекрасна жена. Защо така бе, колежка? Колега, не сме колеги вече. Защото не може да се превръща микрофона в пистолет. Ти насочваш микрофона към хората, както мутра пистолета си. Така че срещу насочен пистолет аз не желая да говоря. Кое му е насоченото на пистолет? Да пресрещаш хора, да ги притискаш. Това е превръщането на журналистиката в бухалка. Казвам да участвам в превръщането на журналистиката в мутренско занимание. Това ти го говориш. Насилие. Това ти го говориш. Да, аз го говоря. Когато споменаваш моето име в най-гаднерски връзки, това ли искаш да кажеш, че ти говориш? Все още ти споменава името. Би трябвало да обикаляме с мълчание. Именно. При израждането на тази журналистика, която съжалявам. Ти и твой началник Бареков, що не мълчите? Превръщайте журналистиката в побой. В побой. А в какво да превръщне? В помярщина? В слугинаш като Бареков, това ли? Като Бареков? Извинявай. Кажите като мутри. Съжалявам, вие сте невъзпитани, груби, мутри. На баща ти са викали дико куката. Защо и ти се държиш така? Аз за пръв път чувам, че съм викали на баща ми. Защо месиш баща ми, бе, прекрасна? Един покойник. Защо месиш баща ми? Кажи ми, защо ти, бе, прекрасна? Не искам да ми препречвате пътя. Защо месиш името на покойния ми баща, бе? Ало, лифтинг. Защо? Можеш да ми кажеш? Препречвате пътя. Защо месиш името на баща ми, който е покойник? Чуваш ли какво ти говоря? Ще правя каквото си искам. Направи каквото си искаш. Защо, питам те 5 път, защо на покойния ми баща месиш името? Моята професия в мутренско фатмашко занимание. Ти си е превърнал, нали знаеш в какво? Нали знаеш в какво си е превърнала? Нали знаеш в какво? Не те спира, ето ти. Чак така да падаш, не предполагах. Не, аз съм мутър, аз съм простак, кретен, всичко. Баща ми, ти споменаваш, ти си сбъркана съвсем тогава. Покойния ми баща ще споменаваш. Класика. Ела нагоре. Дико куката, уважаеми зрители, за пръв път чувам, че така му викали. Не знам откъде го има. Баща ми, който в младостта си е бил, работил за не знам колко години в МВР, 30 години след това е бил шофьор на автобус. И на 54 години умрял от инфаркт. Така че, но да е жив и здрав. Ти си потърпеш от Люба, разбирам. Не, оставям я. Единството, което ми е доста, че
покойният ми баща го спомена в някаква, не знам, както и да е. Аз го питам човека, Гостинов, но той предлага нещо, според мен, много добро, което аз го поддържам. Той казва, покани Алексей Петров в твоето студио директно, идвам, Криси, лабе, и не се слушай така. И двамата да говорим. Не знам. Това, което чух аз, ако съм на място на Алексей Петров, никой няма да отида да седна с такъв човек. В смисъл няма разговор, няма и защо да се правят циркове. От гледна точка на медията може да е много добро, но тук ти не беше, ние чухме следното. Този човек е получил от Алексей Петров поръчка в басейна Спартак да отиде и да застреля Гриша Ганчев. Направен е план за убийството на Гриша Ганчев и Алексей Петров лично е казал на този човек, отиваш и го убиваш. След това е замислил... Кога е станало? През 2000... Той не уточни. Преди 2008 година е станало. Като е бил на басейна Спартак. Гриша Ганчев се обадил на президента и станал голям екшен според него. Тоест, от тогава Алексей Петров го намразва, защото той отишъл от този човек. Казал на Гриша Ганчев, че искат Алексей да го убие, срещу 180 хиляди, първо каза евра, после каза долара. И отишъл на Гриша Ганчев казал, издал четата един вид. Гриша Ганчев се обадил на президента се обадил на НСО и НСО уволнили този служител, който сега е в НСО. Това чух. Разбираш ли? То няма логика. Освен това, той каза, че Алексей Петров много замислил и политически убийства и най-много е мразил Ахмед Доган и Бойко Борисов. Но няма доказателства точно как искал да ги убие. Завиждал и на рейтинга. На рейтинга завиждал и така искал да ги убие. Защо искал да ги убие? Той каза, защото им завижда на рейтинга. Това беше през... Огнян Стефанов и Колезич в каква роля бяха? Не знам, Огнян води, защо той води пресконференцията, явно се солидаризира с това безумие, Люба беше част от журналистика. Отговор би бил, както ти водиш пресконференция вчера, примерно, в което няма, аз не виждам нищо лошо. Друго, което каза интересно този човек, че миналата година по телефона са го заплашили на адвокат Чернева и той е написал тази декларация, т.е. призна собственоръчно. След това ми каза, че е бил тогава много оплашен. И го пита друга журналистка, защо не сезирахте МВР, прокуратура. Той ми каза, че е много оплашен и не им вярва. Аз го питах, защо не се страхува да е свидетел по дело, а се страхува да ги сезира за такова нещо. И защо е толкова усмихнат на тая снимка, ти видя. Той каза, че се е смеял на акъла на адвокатката Чернева, която го карала да пише такива работи пред нотариус. Тоест там логика нямаше никакво доказателство. Аз много се надявах най-накрая да получа доказателство за това, че Алексей Петров наистина е октопод и да се успокоим всички. Но тук беше много стреляне във въздуха, празно. И бяхме разочаровани много. Освен това да кажа и нещо комично, тъй като той се оплакваше през цялото време, че е уволнен неправомерно, обяснявайки по някакъв за мен не много ясен начин, че Алексей Петров стои в основата на това уволнение. И когато една колежка много основателно му зададе въпроса и му каза, ама вие сте бил служител на НСО, а непрекъснато сте получавали заповеди за убийства, значи вие сте били за уволнение, значи този служител, аз мисля, че много е закъсняло неговото уволнение. Той не каза също какво е работил в НСО, но така наши източници, наша информация твърди, че той е бил нещо на някаква караулка е седял. А той така се представи като най-високият професионалист, изключително добър снайперист, заради това май получавал тези поръчки да убива. Точно така, също как го питахме, след като е свидетел по това дело, означава, че в него има обвинение за убийството на Гриша Ганчев, защото това излезе от неговата логика. Ние знаем, че няма такова обвинение срещу Алексей Петров. И на какво точно е свидетел той в това дело, той не уточни. Каза, че за Гриша Ганчев нямало доказателства и затова прокуратурата много се мотаяла, но се надява сега да събере. И нещо много важно. Известно и той не отрече, че е ходил в кабинета на Цветан Цветанов и там са се провеждали... Той вчера не отрече. Така. Когато колегата Дачков го попита какво са си говорили там, той заяви, тъй като е бил много заплашен, е отишъл при най-сигурния човек да му гарантира
сигурността и живота. Аз питам, защо той не отиде при този човек да му гарантира живота, тогава, когато крехката адвокат Чернева го е притеснила през 2010 година, когато Алексей Петров е бил в затвора. Да, защо той тогава не отиде при Цветан Цветанов, за да така гарантира своя живот, а смейки се на акъла на адвокатката, подписа тази декларация и сега изведнъж нещо отива да търси подкрепа от Цветан Цветанов. Изключително нелогични неща и Явор каза с основание. Съжаление, този човек е просто жертва. Употребяват го в момента и жалко. Това напълно според мен дискредитира това дело.